Така, здравейте, здравейте! Ето днес ден втори от нашето прекрасно, вълнуващо, емоционално, осветляващо, регресиращо, трансформиращо обучение по МЕР, ментално-емоционален рестарт чрез регресия. Днес ще се занимаем с самата регресия, трите сцени, квинтесенцията на нашия терапевтичен процес. Най-напред да обясним някои неща, стратегически неща, какво се случва. Трябва да знаем какво се случва с нас като деца, когато ние, родени в прекрасното семейство, в което сме си избрали, идваме за да се научим как да оцеляваме. Привет, Тети, много се радвам, заповядай, добре дошла. Как да оцеляваме? Какво? Трябва хубавичко да разберем позицията, в която ние се намираме. А именно, че детето е внушаемо, то неговата мозъчна дейност е на честота на мозъчната вълна, която е подсъзнателна, т.е. ниска честота на мозъчната вълна. Нямаме развито бета съзнание, нямаме развито тези факултативни способности на ума да мислим критично. Нямаме способността да разграничим правилно грешно, добро, лошо. Т.е. ние приемаме абсолютно безкритично, метафорично погледнато, това е все едно една гъба сюнгер, която като наливаш течност, тя попива и прелива и продължава да попива. Тоест, детето има за свой център на внимание най-напред кого? Майката, първия контакт, който, или детето, което осъществява ролята на майката. И там става едно приемане-предаване, директно едно към едно, чиста монета, както кажеш ти, така е. Защото ние нямаме друга база за сравнение. И това е чудесно с оглед на нашето оцеляване, защото по този начин ние придобиваме умения, ние се развиваме. Ние всъщност приемаме готовите неща, които вече работят, т.е. как да си мия зъбите, как да се обличам само, как да комуникирам моите нужди, как да се храня. Всичко това чудесно. Но, понеже нашите модели, самите ни модели на поведение са други хора, т.е. те имат своите минусови състояния, те имат своите багажи. Детето не може да различи това нещо. То приема всичко за правилно. Това е така, защото мама каза, че е така. Значи, връзката с майката, от нея на какво се учим? На това как да се чувствам вътре в себе си, как да се отнасям към себе си по подразбиране. Дали имам фоново напрежение, дали имам нехаресване на себе си, дали имам страх от какво ще кажат хората. Когато съм вътре в себе си, когато съм сама на себе си, когато съм между четирите стени и съм сложила глава на възглавницата и мисля и съм със себе си, това е от мама. Копирано едно към едно. Да? Неосъзнателно копирано. Тоест, моето отношение към себе си е резултат на моите взаимоотношения с мама, където аз наблюдавам, или с това лице, което най-напред се е взело с моето отглеждане. И аз наблюдавам как всъщност мама се отнася към себе си, как тя пребивава в себе си. Какво е нейното състояние, когато тя не комуникира с никого? Тоест сама на себе си. Ето, ако сега се замислиш за мама и за себе си, веднага ще видиш, ето, аз веднага се сещам. Като застанеш пред огледалото, си кажеш, сякаш не ми стои тази рокля, нещо не ми стои, не се я харесвам. Гледай как ми е косата, гледай как ми е не знам кое, гледай как ми е не знам кое. Ето това е отношение към себе си, начинът по който възприемам себе си, начинът по който аз вътре имам или нямам вътрешен мир, това е от мама. След това идва татко. Татко идва като първото ми взаимоотношение с така наречения външен свят, защото аз и мама сме едно цяло неразделни и аз влизам в контакт с света. Татко, който идва, заминава, работи, прибира се, това е, нали, по принцип това отношение, където ето сега ние с мама срещу татко. Така както мама общува с татко, така и аз се научавам да общувам с другия пол. Така аз се научавам да общувам с света. Татко всъщност ме учи на социализация. Той е този, който ми показва
показва, че всъщност света има и други по-интересни неща от това да съм вкъщи със себе си, т.е. с мама. Той ми показва, че живота е труден, че трябва много се работи, пък нямам пари. Той ми показва, че това е за другите, това не е за нас. Ние сме в нашия род, нямаме търговци. Ние не сме хора, дето ще могат да правим тия пари, ма то е защото богатите също плачат и защото като имаш много пари, имаш много проблеми. Е, такива неща. Или ще се разболееш, да, не си струва, дето каза вчера Пламена в регресията, какво каза. Не искай много. По-малко, по-сладко. Ето тези неща ги учиме от татко. Да? И, и с този така наречен багаж, едно представи си, че има едно USB, което ти го плагват, ти го включват към системата и оттам ти се прехвърлят дата, данни, всичко това, което си съставяш като представа. Представата ти за себе си от мама, представата ти за света от татко. Не казвам, че от мама и от татко не можеш да научиш и за другото. Нали? И по-нататък и това се случва, но първоначалният импут, първоначалното вкарване в системата на тази база данни става по този начин. И това е хубаво да го знаем, че когато клиента дойде при нас с проблем, този проблем не е от друго място. Той е от тая първоначална база данни, защото там се поражда конфликт. Вчера някой каза, мисля, че Хриси каза, ама аз имам други заложби, аз имам други наклонности, аз имам други таланти. Родителят, който е загрижен за детето си, но той не непременно има същите предразположения, същите разбирания. Той обаче се опитва да налага. Родителят има очаквания за детето си. От какво? От любовта си. От какво? От твоята загриженост. Това е неговият начин да прояви отговорност и загриженост. Освен това, той проявява и самия себе си. Ако той не може и не знае как да каже обичам те, той няма да го каже. И така. Потребност ли на детето? Потребностите. Ето, тази потребност остава непокрита, започва първия конфликт. И такива конфликти има много. И те са много индивидуални. И въпреки това, те си имат общи знаменатели. Ние много често сме говорили това. Трите основни знаменателя на всяка травма